И здравейте хора, аз съм PowerLines23BG и тук с мен е The Pro Gamer. Аз... Какво? И тук с Аз мен съм Бул Геймър. Долу Pro Gamer Просто 12. името ми, да. Да, и днеска ще и да ви кажа тхи. И хора, имаше малка пауза. Днеска сме в сървъра Frozen PvP. Къде влезете на това бокс, ще ви спамва. И така, някой ми пише. Малко ми логи. Тук репер. Значи виж, ще покажа какво имам аз в Ender Chest. Чакай, с 3 Pro 3. И това. Тук има Jump като LH. И така. И това. Значи първия ларп е Warp 6 евент. И този ларп чупе честове и ви получавате айтеми. Да си сложа бронята. И така чупят брони. И така. Това е хостера на сървъра. Следващият е Warp Drop. И да кажа на всички евенти са от 8 часа. Warp екип. Малко ще пропусна варпа, защото те са изключително много. Искам да ви покажа аз как съм се развил. Значи, това е онера. Хелпър. Не знам, защо не са го сложили. И така. Следващ ларп. Варпент. Само интересните ларпове. Така. Варбента. Трябва да правят повече капани и това е много троващо. Читам да е нещо равно, ама... И тук да има места да се купуват полшанки. И... Следващият е... Warp XP. Покажа бронята си. Byron Pro... Аз съм с един теща, пък който след малко ще ви го покажа как се казва. И той ще бъде в описанието. И от тук забием мишката. Виждате колко. Warp. Страшен Warp. Т.е. страшен лак. Сега ще се върна. И сега сме на другия Warp Jump. Той е също от евентите. Той е превенти. Следващият е Warp PvP. Така. Тук скачате за малко. И става голямо PvP. А следващия интересен Warp е Warp Рулес. Всеки ден от 8 часа евенти. И това е рулеса. Значи, не спомни 15 минути. Не псувай 20 минути мид. Не искай айтами. Мид 5 минути. Не искай ранг 15 минути мид. Използвай си бан 5 дена. Не използвай бъгове. Бан 3 дена. Използвай хакове. Бан 7 дни.
И как се прави резиденция. Тук си го прочетете. И ако искате го спрете на пауза. И ще имате Warp Shop. На шопа също има и спаунери, които не са необходими. Хубаво да сложите на Creeper. Тук TNT, други неща. Ей, смешка трябва да вземам явно нова. Да ви кажа, взех си микрофон. Тук му трябва за полшанки. Тук храна и легендарки. И така. Ето ги спаунерите. На зомби е 50 000, на скелет 75 000 и на спайдър 35 000. Тук това е диамантен блок. И това бяха. И следващият Warp е Warp Trade. И ако правите трейд, а не знаете как да снимате, ако искате ме повикайте да снимам, за да видят измамата. Или ви да снимайте, не знам. И после изпращате клипа на Wax. И сега ще ви покажа моето развитие с ония пич, който го видяхте. И така, значи това не е хома. Значи направих го по-да мръснишки, като някаква стара къща, защото така е по-яко. Тук някакви айтами. Тук някаква глава. Тук печем си пържолите. И тук такива айтами имаме, протройки, нямаме про-четворки. Голът имаме, шукам с 5 меч. Тук не е стъклото. Станах и тук са това. Тук брадва. Крипърска глава. Риби. Полшанки. И тук други айтами. Тук явно малко имаме. И тук май нямаме. Да направя често, защото след малко има евент. С 15 минути тук някакви наковални. Тук почнахме една къща с... Тоест той почна, аз преди малко влязах. И това е къщата, като цяло. Тук явно ще бъде за ферми. Виж, се оголемява. И това беше всичко от мен. Аз взех Power с 23 BG. И влизайте в този сървър и се забавлявайте. Кой ви пречи? Коментирайте. Гледайте в описанието, защото ще сложа IP. И чао!